Преди 2 дни съм качен на една стълба в градината на около повече от 2 метра височина и подрязвам едно дръвче. Остана ми последното клонче и аз се навядах малко така по-вдясно, пресегнах се и в момента, в който трябваше да хвана клончето, изведнъж под краката ми въздух. Като че ли някой бутна стълбата, аз увиснах във въздуха и паднах толкова силно, така изтрещя, че си помислих, потроших се завинаги. Паднах върху стълбата на гърба си. Ударих се поне на 10 места. В краката, в гърба, в бедрото, в таза, абсолютно навсякъде. Целия се намачках. И си казвам, сигурно няма да оживея. Дали ще мога въобще да стана? Какво се случва с мен? Това бяха първите ми мисли. С мъка се изправих, болката беше неописуема. Аз такава болка не съм преживял през живота си. Опитах се да станах, раздвижих се и видях, че нямам счупено по краката, нямам счупено по ръцете. Гърба ме болеше и си помислих, че може би да съм натъртил или пукнал ребра. Започна да ходя, защото при такава болка не можеш да стоиш на едно място. Обиколих няколко пъти градината и се спрях, седнах на една пейка и си казвам, нещата са зле. Защото още не знам какво се е случило. Още не съм в час, не мога да преценя. Спомних си тогава, че сутринта коленичих преди да тръгна за градината и се помолих Господ да ме пази, така че да не се случват лоши неща, защото в градината винаги може да се случи нещо, да се порежеш, да се удариш, да паднеш, да се спънеш, както и се случи. Отидах там на мястото, за да погледна, да видя какво станало. Стълбата беше струшена на парчета, краката й бяха изкривени и видях една дупка, която беше направил крака на стълбата. Всъщност един от опорните крака. 4 крака на стълбата бяха изключително добре позиционирани от мен, но този крак беше пропаднал и имаше дупка. И си казвам, сигурно почвата е била мека. А то какво се оказва? Като разрових малко, видях, че там е тунел на сляпо куче. Отдолу под моята градина е пълно с тунели на слепи кучета и на картици. Неща съм случайност, ще си кажете. Аз бих казал и нещо друго, но ще го премълча. И вие като духовни хора знаете кой се намесва в такива ситуации. Едно малко сляпо куче направи така, че нещата в живота ми да висят на коса. Кое е обаче чудното? Това, че когато се прибрах вкъщи и споделих с съпругата ми, тя каза, цялата сутрин не се чувствам добре, очаквах да се случи нещо недобро и съм се молил изключително много. Какъв извод може да направим от цялата тази история? Всъщност, Бог се беше намесил и то много сериозно, и то по повод на нашите 2 молитви, на моята съпруга и на мен. Ще кажете как се е намесил Бог, като ти си паднал и си се пребил. Да, паднах. Паднах от повече от 2 метра височина, паднах на гърба си и в такава ситуация човек като мен на 63 години би се потрошил изцяло. Моя баща падна в коридора и си счупи тазобедрената става. Други хора падат от съвсем малка височина и се потрошават целите. На мен ми няма нищо. Да, тук-там ме наболява, мажа се с едни масла и нещата като че ли започват да се дооправят. Преди 2 дни се случи цялата тази история. Другото, което е много важно, че преди да тръгна предния ден към градината, влязах в мазето да си взема някои неща, както ви казах в промпта за това видео в Фейсбук, който публикувах. Аз съм много прецизен в работата си и слязах да си подготвя нещата и една ножица, с която режа високи клони, която е дълга и с нея стигам до 3 метра и половина и с която можеше съвсем спокойно това клонче да го отрежа, падна пред мен в краката ми. Като че ли Господ ми казваше, вземи тази ножица, стълбата няма да ти е необходима. И то не за друга, защото дръвчетата ми не са много високи, аз ги поддържам на височина максимум 2 метра и половина, 3. Какво би се случило, ако по-внимателно слушаме Божия глас? Какво би се случило, ако се молим повече? Или ако не се молим повече? Или пък, ако въобще не се молим? Това са едни въпроси, които всеки един от нас би си задал и отговорът би бил все един и същ. Колкото повече се молим, колкото повече сме внимателни и колкото повече усещаме
Божията препоръка в конкретни моменти и водителство, на нас ще ни се случват толкова по-малко такива катаклизми. Очудващо е как едно малко сляпо куче, което е с едни никакви размери, може да доведе до нещо такова. Но пък отново съм убеден в това, че Божията закрила и помощ в моя живот е на лице и аз винаги мога да разчитам на Него. Нека Бог да ви благослови да преживяват опитности, но не такива, с падане по гръб от 2 метра, въпреки че в крайна сметка резултата е положителен. Нека Бог да ви благослови да имате интерес и да чуете и другите интересни видеа, които съм поместил в този канал. Нека заедно да вървим по пътя на Божественото, на по-добрата ни връзка с Бога и живот с Него, не само тук на земята, но и във вечността. Амин.